Вила за уикенда или целогодишен дом. Тук имате свободата да решите. Модерна визия, просторен двор, напълно реновирана, луксозно обзаведена, с гледки към Балкана. Добре дошли от дома! Когато градът заглъхне, остава мястото, създадено за семейство. Здравейте! Аз съм Евелин Динев, основател на Кастори. Мястото, където всяка сделка започва с история. Днес историята е в Априлци, където Балканът е гледка, а тишината е ежедневие. Къща изцяло реновирана по съвременните изисквания и стандарти, създадена за спокоен, сигурен и целогодишен живот. Основната къща е с разгъната застроена площ от 220 квадратни метра, 3 спални, 2 бани и пространство за всички. На първия етаж ви очаква пространство, което може да оползотворите като механа, винарна, фитнес или детски кът. 3 самостоятелни спални с баня и тоалетна на втория етаж, а на третия етаж е сърцето на дома. 60 квадратни метра, дневна зона с тераса и камина. Място, на което въздухът замества сутрешното кафе, а вечерите нямат нужда от часовник. Точно каквото трябва за едно семейство. Всеки има своето собствено пространство, а домът остава тих. Кухнята, освен функционална и напълно оборудвана, е просторна и изключително светла. Разполага с вградена фурна, микроволнова, индукционни котлони, абсорбатор, мивка, вградена съдомиална, както и двукрилен хладилник. Дворът. 900 квадратни метра терен. Това не е просто пространство. Това е свобода, детство и лято, което не свършва. В парцелът се помещава още барбекю зона за събиране с семейство и приятели, с площ от 40 квадратни метра и капацитет до 30 души. Помислено е и за вашите гости. На тяхно разположение е самостоятелна къща за гости, която разполага с 2 самостоятелни спални, хол с кухненски кът, камина, самостоятелна баня с тоалетна и веранда с уникален планински пейзаж. Идеална комбинация за близките ви или за отдаване под наем. Това е дом, създаден на суета през всички сезони. Термопомпа, климатици, генератор, хидрофор, камина, дори и подово отопление. Всичко е тук, за да живеете спокойно, независимо от сезона. Всяко прибиране във вашия дом е много лесно и приятно благодарение на асфалтираната улица, а точно тук имате място, което перфектно може да превърнете за зареждане на вашия електроавтомобил. Априлци е място, където темпото естествено се забавя. Чист въздух, природа и спокойствие. Дом, който ви дава причина да останете за повече от един уикенд. И когато един имот може да бъде едновременно семейен дом и място за допълнителни доходи, чрез къщата за гости или цялостно отдаване за големи компании, това вече е рядка комбинация. Това не е просто къща. Това е сцена на филм от вашата комбинация, в която семейството се събира и остава заедно. Аз съм Евелин Динев от Кастори. Свържете се с мен и нека превърнем тази къща във вашата най-красива история. Нека не отлагаме и не правим историите на части. Да го направим като класиката, до край и с ясен завършек.